Да. Ти то пускаш да снимаш, бе. Защото ми хареса как лети, искам да го видя. Сега, което ти хареса? Добре. Абе, таде! Няма бе, няма бе. Ало, сега правя квадратен. Ау, че си бързак. Браво бе. Пак. Малко по-нагоре, малко по-погръб. Задръж, задръж. Так. О, чакай, аз не го снимах, дай пак. Хареса. Малко по-нагоре, задръж по гърба да се очертава. Много бързаш. Като... Давай, има 30 секунди. Задръж, пускаш, давай. Браво. Аз пак не го снимах, хубаво. Давай, бе! Давай, снимай! Как хората! Давай. Притесняваш се и бързаш. Пак ли? Ами, да. Добре, стига. Снима ли го? Да.